Здравейте, скъпи родители! Аз съм доктор Жанета Демирева и отново имам удоволствието да бъда тази вечер с вас. Изключително ми е приятно, че организаторите на Дечко БГ ме поканиха отново и предложиха да представя днешната презентация, която е на тема «Какво е Тилмерсал» или «Защо живакът ни предизвиква аутизъм». Възможната връзка между аутизма и ваксините е в съзнанието на всеки родител днес. Както казах, това ще бъде тема на днешната презентация, но преди да започна да говоря, бих искала да ви поканя и да ви насърча да задавате своите въпроси, на които аз с радост ще отговоря после. Някои родители са загрижени, че ваксините могат да предизвикват аутизъм. Техните опасения се основават на три неща. На първо място това е тилмерсалът, консервант съдържащ живак, който в миналото се е използвал в някои ваксини. На второ място това е комбинираната ваксина срещу морбили, паротит и рубиола. За краткост в последствие ще я наричам ММР. И мнението, че бебетата получават твърде много ваксини на много ранен етап от своя живот. Причинява ли живакът във ваксините аутизъм при децата? Окончателен отговор на този въпрос не е даден до ден днешен. Никой не може да каже със сигурност, че през последното десетилетие тилмерсалът, а това е консервант, влизащ в състава на ваксините, състоящ се от 49,6% живак, е спомогнал за рязкото повишаване на случаите на аутизъм, синдром на дефицит на вниманието, забавяне на говора и други неврологични смущения. Живакът е естествен елемент, който се среща в земната кора, въздуха, почвата и водата. От създаването на земята, вулканичните изригвания, изветрянето на скалите и изгарянето на въглища са ставали причина за отделяне на живак в околната среда. След като това се случи, определени видове бактерии могат да го преработват до метилживак. Метилживакът стига през хранителната верига до риби, животни и хора. Високото му съдържание е токсично за хората, както всички ние знаем. Според някои родители, тилмерсалът, консервант, съдържащ живак, както казах преди малко, и същевременно една от съставките на противогрипната ваксина, например, причинява аутизъм. Серия от биологични и епидемиологични проучвания обаче доказват, че няма място за притеснение. Ето обобщение на фактите, които доказват, че някои вещества причиняват аутизъм, но живакът не е сред тях. Те са представени от здравните експерти на Министерството на здравеопазването. Например, през 1971 година Ирак внесъл зърно със съдържание на метилживак. Фермерите яли хляб, приготвен от това зърно, и в резултат на това се стигнало до едно от най-тежките отравяния с живак от един източник в историята. Метилживакът в зърното предизвикал постъпване в болница на около 6500 иракчани, като около 450 от тях починали. Бременните жени също яли от този хляб и родили деца, страдащи от епилепсия и умствена изостаналост. Но бебетата няма ли повишено ниво на риска от аутизъм? Няколко големи проучвания сравняват риска от аутизъм при деца, които са получили ваксини, съдържащи тилмерсал, с този при деца, чието ваксини не съдържат тилмерсал. Проучванията са последователни, ясни и възпроизводими. Честотата на аутизма е една и съща в двете групи. Това станало ясно от проведеното проучване. Дания е страна, която забранява тилмерсала още през 1991 година, но също е провела своя проучване и се установило, че въпреки спирането на използването на ваксини с тилмерсал, в действителност се увеличил броят на заболелите от аутизъм. Изследванията на размера на главата, особеностите на речта, зрението, координацията и чувствителността при деца с високи стойности на живак в кръвта показват, че симптомите им са различни от симптомите на аутизма. Има различни видове живак,
метил живак и етил живак. Метил живакът се съдържа в малки количества във водата, адаптираното мляко и кърмата, например. Никой не спори, че големите количества живак може да увредят нервната система, но няма доказателства, че малките такива, съдържащи се във водата и съответно адаптираното мляко или кърмата, биха имали подобен ефект. Дете, което преимуществено суче, приема над 2 пъти повече живак, отколкото някога се е съдържал във ваксина, и 15 пъти повече от количеството живак, което се съдържа в така наречено в противогрипната ваксина, за която преди малко споменах. Тюмерсалът, това е консервант, който все още се използва в някои версии на противогрипната ваксина, се съдържа различна форма на живак, наречена етил живак. Проучванията, сравняващи етил живака с метил живака, предполагат, че те се преработват различно в човешкото тяло. Етил живакът се разгражда и изхвърля много по-бързо от метил живака. Ето защо за етил живака, който е използван в противогрипната ваксина, е много по-малко вероятно, отколкото за метил живака, който се среща в околната среда, да се натрупа в организма и да увреди пациента. Ето какво знаем или подозираме за причините за аутизма. Изследванията, проведени в множество уважавани и известни университети, посочват, че много деца с аутизъм имат освен това голямо разнообразие от други здравословни проблеми, като например чревни заболявания, автоимунни заболявания, алергии, възпаление на мозък и метаболитни дефекти, както и генетична неспособност за очистване на организма от химикали във водата, храната и замърсяването, което е част от съвременното ни общество. Техните мозъци и органи могат да бъдат засегнати от натрупването на тези екологични химикали. Въпросът е, създават ли химичните вещества във ваксините, точно във ваксините, достатъчно условия, за да се стигне до аутизъм или напротив? Дали ще дадем отговор на това предположение? Честно казано, не виждам как можем. Ще се нуждаем от няколко хиляди неваксинирани деца, които да сравним с групата на ваксинираните деца. Дори и тогава може би е трудно да се докаже връзка. Някои изследвания, които са проведени в последните години, не са да успели да докажат и да покажат статистическо доказателство за връзката между ваксините и аутизма. На 18 май 2004 година един от уважаваните в света медицински институти публикува официален доклад, който твърди, че по-голямата част от доказателствения материал отхвърля причинно-следствената връзка между тюмерсала и аутизма. Изследователският екип твърди, че няма връзка между тюмерсала и заболеваемостта от аутизъм. Това твърдение нанася съкрушителен удар на противниците на тюмерсала, но въпреки убедеността на властите, докладът не успява да прекрати ожесточените спорове. Дори наскоро публикуваните лабораторни проучвания и опити с животни предоставят биологични данни за увреждания, но няма категорични доказателства, че точно ваксините, съдържащи тюмерсал, причиняват вреда. Какви са точно симптомите на аутизма? Аутизма не е болест. Това е състояние, дължащо се на неправилно мозъчно развитие. Едно на 150 деца в САЩ развива аутизъм, като състоянието по незнайни причини е 4 пъти по-често срещано при момчета, отколкото при момичета. Характерно за аутистите е вътрешно оглавено поведение, дълбока и лесна ранимост, емоционалност, както и слаба познавателна способност. Често те не гледат хората в очите и не отговарят на името си. При все това интелектуалните способности не са увредени, в някои области, като например разграничаване на цветове, запаметяване, са свръхестествено развити. Симптомите на аутизма, който обикновено се проявява през първите няколко години от живота на детето, включва трудности с поведението, социалните умения и комуникацията.
Те обичат повтарящите си действия, като например пляскане с ръце, люлеене, демонстрират ангажираност с различни дейности или играчки и страдат от повишена чувствителност към шум и звуци. Спектърът на аутистичните разстройства варира както по отношение на вида, така и по отношение на сериозността на симптомите. Така че е възможно две деца, болни от аутизъм, да се държат по различен начин. Какви са причините за поява на аутизъм? Конкретната причина или причини за появата на аутизъм при децата не са известни. Но едно е ясно – нарушенията от аутистичния спектър са генетично заложени. И изследователите са стигнали до този извод в резултат на проучване върху близнаци. Те открили, че когато един от едноячните близнаци е болен от аутизъм, шансът и вторият близнак да е аутист е по-голям от 90%. Но когато един от двоячните близнаци е болен, то шансът вторият да се разболее е по-малък от 10%. Тъй като едноячните близнаци имат еднакви гени, а двоячните не, то изследователите са доказали генетичната основа на аутизма. Мислили за тази генетична основа, дори в последно време са намерили и конкретните гени, които причиняват аутизъм. Например, някои от конкретните гени. Например, децата, чието майки са приемали талидомид, а това е един вид успокоително, по време на бременността си имат родилни дефекти, включително вродени дефекти на ушите и скъсяване на крайниците. Но те също така имат и значително по-голяма честота на аутизъм, отколкото бебета, родени от майки, които никога не са приемали талидомид. Ясно е, че талидомидът причинява аутизъм, но само ако майките са го приемали в началото на бременността. Ако майки са приемали талидомид през втория или третия триместър на бременността, бебетата им не са изложени от повишен риск от аутизъм. Изводите, направени във връзка с талидомида, показаха, че в началото на бременността има период, когато някое лекарство може да причини аутизъм. По подобие на историята с талидомида се развива и случаят с бебета, заразени с вируса на рубиолата. Бебетата, родени от майки, които са преболедували рубиола в началото на бременността, имат вродени дефекти, свързани с очите, ушите, мозъка и сърцето. Те също са изложени на по-голям риск от поява на аутизъм, но както и при талидомида, само ако бебето е било изложено на рубиолата през ранната бременност. Бебетата не стават аутисти, ако прихванат вируса скоро след раждането. Когато преценим всичко това, стигаме до извода, че вирус или лекарство може да предизвикат аутизъм и че има период на повишена уязвимост през ранната бременност, когато бебето е изложено на изключително голям риск. При втория или третия триместър на бременността или след раждането на детето, възможността за въздействие от страна на факторите на околната среда, предизвикващи аутизъм, очевидно е приключил. Жените в САЩ също преди години са приемали живак по време на бременността. Това се случва, когато лекарите открили, че кръвната група на майката не била съвместима с кръвната група на бебето. За да се предотврати това негативно въздействие върху бебето от страна на това несъответствие на кръвните групи, на майките бил предписван продукт, който съдържа консерванта Тилмерсал. Въпреки това, при бебета, изложени на Тилмерсал, респективно на препарата, който жените са приемали по това време, не се наблюдава повишен риск от аутизъм в сравнение с онези, чието майки никога не са приемали това лекарство. Въпреки че талидомидът и вирусът на рубиолата може да предизвикат аутизъм по време на бременността, научните изследвания ясно показват, че живакът, приложен по време на бременност и то по време на ранна бременност, няма такъв ефект. Наличието на тежки метали и токсини в организмите на децата би могло да е една от причините за възникването на аутизма. Тежкият метал достига по кръвен път до всички органи и системи, увреждайки или потискайки мозъчните неврони.
В някои случаи, поради ниската информираност, родителите прибягват до драстични лечения с антибиотици и психотропни средства, с надеждата, че те ще помогнат на децата им, като практически по този начин, с приема на всички тези медикаменти, проблемът само се задълбочава. Теорията за връзката между ваксината и аутистичното поведение се поддържа от непрекъснатите съобщения на родители, че преди поставянето на една или повече ваксини, децата им са били здрави и с нормално психомоторно развитие. След това са започнали да се появяват симптоми, хронични имунни и неврологични нарушения, повторяемо неконтролируемо поведение, докато децата им са потънали в изолирания свят на аутизма. В по-голямата си част от случаите, в които след вакциниране се развиват неврологични симптоми, това са на алергични деца, особено към млякото, на деца с автоимунни заболявания, каквато например е астмата, или на деца вакцинирани, докато са боледували и от вирусни или бактериални инфекции. Често в семействата им след по-подробно обследване се установяват и наследствени случаи на неврологични заболявания. Освен Тилмерсала се споменават още няколко потенциални виновника, въпреки че няма твърди доказателства, че те причиняват аутизъм. Вероятно причините в околната среда биха могли да бъдат живак в рибата, пестициди, противозапалителни смеси, полихлорирам бифенил, самолетно гориво, живи вируси във ваксините, някои все още не идентифицирани вируси или дори широко разпространената употреба на мобилни телефони. Всички тези неща с или без тиомерсал добавка биха могли да причинят увреждане както на някои ембриони, така и на малки деца. До сега излагането на Тилмерсал е станало обект на най-много проучвания, макар че ваксината за морбили, паротит и рубиола също е била изключително много проучвана. След отстраняването на Тилмерсала бяха проведени няколко изследвания, които да установят дали той причинява аутизъм. Стотици хиляди деца, вакцинирани с препарати, съдържащи тиомерсал, бяха сравнени с стотици хиляди други, чието ваксини не съдържат тиомерсал, и резултатите бяха недвусмислени. Рискът от появата на аутизъм е еднакъв и при двете групи. Някои деца с аутизъм никога не са имали досег с тиомерсал. Респективно, по-голямата част от хората, които са били инжектирани с живак, вследствие на вакцинация, никога пък не са показвали симптоми на аутизъм. Няма никакви проучвания, които да доказват вредния ефект на живака и или алуминия във ваксините. Въпреки това, преди години България се взе решение да се намали и премахне точно тези съставки във ваксините, които се използват за задължителни имунизационен календар, и мога с сигурност и отговорност да заявя, че у нас, както и в много други европейски страни, в САЩ, Канада, не се използват ваксини с значимо съдържание на двата елемента. Готвейки се за днешната презентация, открих и едно ново, съвсем ново проучване, направено в Съединените американски щати. Както знаете, това е страната с най-много открити случаи на аутизъм при деца. Това ново изследване е публикувано в едно от медицинските списания и то твърди, че както стандартната американска диета, така и различните вредни въздействия, обусловени от неблагоприятната околна среда, оказва значително влияние на развитието на аутизма. Съгласно изследването, царевичният сироп с високо съдържание на фруктоза, някои химически вещества и селскостопанските пестициди се явяват най-значимите фактори, допринасящи за наблюдавания днес бум в разпространението на аутизма. Рене Дюфолт и нейните колеги от Института за изследване на здравето и хранителните съставки изследвали как различните продукти и фактори на околната среда въздействат в развитието на децата, в частност как забавят способността на организма да се избавя от предизвикващите заболявания, токсини и тежки метали.
Този подход в изследванията, който получил названието макроепигенетика, дава уникална възможност да се вникне в механизмите на реакцията на човешкия организъм на различни външни фактори, такива като храненето, въздействието на околната среда и наследствеността. И изследователският екип открил, че царевичният сироп с високо съдържание на фруктоза, представляващ изкуствен подсладител, с висока степен на преработка и използвал в множество продукти и напитки, извежда от организма природния микроелемент цинк. А както е добре известно, точно той отговаря за очистването на организма от тежки метали като живак и арсеник, а така също от алуминия и други токсини, нарушаващи нормалното развитие на мозъка. Още през 2009 година било установено, че царевичният сироп с високо съдържание на фруктоза представлява източник на отравяне с тежки метали. Дълбоката преработка, необходима за неговото производство, включва използването на сода каустик и живак, две химически съставки, разрушаващи мозъка, които остават в крайния продукт, предлаган на милиони деца по света. Кетчупи, газирани напитки, сокове, всякакви сладкиши, чипс, снакс и много-много други готови продукти съдържат царевичен сироп. При това много от тези продукти присъстват в големи количества в диетите на децата, включително закуските, които се продават в училище или се предлагат на децата в детските градини. Учените доказали, че освен въздействието върху нивото на цинка в тялото, царевичният сироп с високото съдържание на фруктоза извежда от организма и калция, и много важни витамини и минерални вещества, без които той е неспособен ефективно да се защитава от многобройните токсични въздействия, с които му се налага да се сблъсква. Това са остатъците от пестициди в плодовете, зеленчуците, например също така химикалите за огнезащитна обработка на някои дрехи и други. Неотдавнашни изследвания също открили, че изкуственият подсладител аспартам, за който предполагам сте чували, който фигурира в почти всяка рецептура на сладкишите, продаващи се в мрежата, и други продукти, изработващи метанол, в съчетание с въздействието на неблагоприятни фактори на околната среда, се явяват причина за аутизъм. Родителите, загрижени за здравето на децата си, трябва да им помогнат да си научат да избягват продуктите, съдържащи царевичен сироп с високо съдържание на фруктоза, да се стараят да избират натурални продукти, отгледани без използване на пестициди. Давайки на децата суперпродукти и богати на витамини и минерални вещества и добавки, усилващи работата на мозъка, такива като, например, омега-3 мастни киселини, спиролина и пробиотици, те залагат основата, която ще защитава техните деца от непрекъснатия натиск на токсините, постъпващи с храната, от околната среда, които оказват негативно влияние върху мозъка. Тук ще се спра за малко и на въпроса, предизвиква ли ваксината ММР или ваксината за морбили, паротит и рубиола, аутизъм. Този въпрос започна от дебата, проведен през 1998, когато британският изследовател доктор Уейкфилд публикува статия в едно списание Lancet за около 12 страдащи от аутизъм деца, които са получили възпаление на червата, което може да е било предизвикано от живия вирус на морбили в тази ваксина. Изследването доказа, че вакциналният щам на морбили е отговорен за инфекцията на червата при тези деца, а не естествената инфекция на морбили. Изследователят никога не е казал, че ваксината ММР е причинила аутизма. Той обърна внимание на факта, че ваксината срещу морбили предизвиква появата на инфекция в червата на страдащи от аутизъм деца, но каза, че трябва да се направят, разбира се, допълнителни проучвания по въпроса, за да се докаже тази взаимовръзка.
Няма да ни стигне времето, за да разнищим изцяло този въпрос, но ще кажем основните доводи, които този изследовател и други учени са изследвали през последните десетилетия, през последните години. Много деца с аутизъм имат вирус, който предизвиква възпалението на червата. Ваксиналният щам на вируса на морбили се намира в червата им. Техните братя и сестри, които не са аутисти, доброволно са изследвани, нямат тази инфекция. Много деца с аутизъм имат доказателства за наличието на ваксиналния щам на вируса на морбили в мозъка и гръбначно-мозъчната си течност, която е получена в резултат на пункция, а техните братя и сестри нямат. Въпреки това, тези факти по никакъв случай, по никакъв начин не доказват, че компонентът на морбили във ваксината ММР предизвиква аутизъм при тези деца. Няколко учени, както и загрижени родители, вярват, че когато се комбинира генетичното предразположение и други генетични и други екологични и медицински фактори, ваксина срещу морбили може да предизвика аутизъм. Те се притесняват, че живите вируси на морбили във ваксината могат да се движат в червата, причинявайки възпаление и инфекция, а след това продължават да се разпространяват към мозъка и предизвикват възпаление, което може да доведе до аутистични промени. Това са притесненията на родителите. Някои изследователи смятат, че е възможно живакът, който е бил използван в други ваксини, а той, подчертавам, никога не е бил използван във ваксината ММР, да е увредил имунната система на някои деца, оставяйки ги по-податливи на този вирус на морбили. Сега, когато няма живак, притесненията пък стават съвсем неоснователни. До тук говорих за притесненията, които може да имат някои родители, но работата на доктор Уейкфилд предизвика световен дебат по този въпрос. Беше проведено масирано изследване и никой не успя да докаже, че ваксината ММР причинява аутизъм. Повечето от лекарите, работили с доктор Уейкфилд, оттеглиха своите твърдения. Много епидемиологични проучвания не са открили никаква връзка между аутизма и ваксината. По-скорошни проучвания, извършени независимо от доктор Уейкфилд, потвърдиха неговите открития, че чревните възпаления при страдащи от аутизъм деца могат да бъдат свързани с ваксиналния щам на вируса морбили. Кой е прав в края на краищата, може и никога да не узнаем на 100%. Надявам се някой ден изследователите да са единодушни и да обяснят защо някои деца с аутизъм получават инфекция на червата и възпаление на мозъка, а техните братя и сестри не. Някои родители се притесняват за безопасността на ваксината ММР и не желаят децата им да бъдат ваксинирани с нея. С намаляването на процента на вакцинираните, главно в Великобритания, отчасти в Съединените американски щати, възникнаха огнища на морбили и паротит, които доведоха дори до няколко смъртни случая. А разбира се, това е можело да бъде предотвратено. Отключвали се аутизмът при децата, получили твърде много ваксини прекалено рано? Този въпрос се задава почти от всички родители. Няколко факта потвърждават, че е много малко вероятно бебетата да са претоварени с твърде много ваксини прекалено рано. Макар че този въпрос не е точно към темата на днешната лекция, не мога да се сдържа да не говоря за това, защото няма родител, с когото да съм говорила, да не е споделил своите притеснения и да не е попитал точно това. Няколко факта доказват, че е много малко вероятно бебетата да са претоварени с твърде много ваксини прекалено рано. На първо място искам да подчертая. Преди да получат лиценз, новите ваксини винаги се тестват изключително прецизно, изключително продължително, самостоятелно и в комбинации с вече прилаганите такива. Тези изпитвания имат за цел да определят дали новите ваксини променят безопасността и ефикасността на съществуващите и обратно, дали съществуващите ваксини имат отрицателно въздействие върху новите.
Изпитванията, наречени изпитвания за едновременна употреба, се провеждат всеки път, когато към съществуващия график на вакцинация се добавя нова вакцина. На второ място, въпреки че броят на ваксините се увеличил значително през миналия век, броят на имунологичните компоненти в тях всъщност се намалял. Преди 100 години децата са били вакцинирани само срещу едра шарка. Ваксината срещу едра шарка на времето е съдържала около 200 имунологични компонента. Днес с напредъка на белтъчното пречистване и новите ДНК рекомбинантни технологии, с всичките 14 ваксини, поставени на малки деца, се съдържат едва около 150 имунологични компонента. На трето място искам да кажа на всички родители, че имунологичното предизвикателство от страна на ваксините е минимално, когато го сравним с това на околната среда, това с което бебетата са принудени да се срещат и да се справят още от мига на своето раждане. Отровата, както знаят всички, е стерилна среда, в която няма бактерии, гъбички и паразити. Но когато бебетата я напуснат и заживеят във външния свят, те мигновенно биват превзети от трилиони бактерии, които се заселват в лигавицата на носа, гърлото, кожата и червата. Всяка бактерия съдържа между 2000 и 6000 имунологични компонента и на бебетата им се налага да произвеждат имунен отговор към тези бактерии, за да предотвратят проникването им в кръвта и причиняването на вреди. Предизвикателството от страна на ваксините е минимално, като го сравним с това на околната среда. На четвърто място, но не на последно, искам да подчертая, че децата имат огромен потенциал да отговарят на имунни предизвикателства. Сусумото Нигава, молекулярен биолог, който спечели Нобелова награда за своята работа, доказа, че хората могат да произведат между 1 милиард и 100 милиарда различни видове антитела. Като си има предвид броят на имунологичните компоненти, съдържащи се в съвременните ваксини, една реална преценка би доказала, че бебетата има способността да отговарят на около 100 000 различни ваксини едновременно. Въпреки че това може да прозвучи като огромен брой, ако отчетем с колко предизвикателства нашето дете се среща във всеки един момент в околната среда, можем да бъдем спокойни, че бебетата ще се справят и ще преосмислим първоначалната си преценка. И в заключение искам да подчертая, че масовото натрапване в обществото на негативно отношение към ваксините е изключително опасен феномен. Нека припомним, че във времето преди масовите ваксинации само вариолата е взела между 300 и 500 милиона жертви през 20 век, а това е много повече, отколкото всички войни, колкото са жертвите на всички войни, включително и тоталитарните режими. Вариолата е преодоляна именно с масово използване на ваксини и вече това заболяване в историята благодарение на тях. Можем да посочим и полиомиелита, детския паралич и други примери на триумфални успех на медицината над болести, държали в страх цялото човечество, превъзмогнати именно чрез ваксините. С това искам да благодаря на вас, драги зрители и слушатели, за търпението, на организаторите на Дечко.бг за предоставената ми възможност и още веднъж да отправя апел към вас да задавате своите въпроси с желанието да бъдем полезни. Сега ще отговоря на зададените до тук въпроси. Надявам се да бъда компетентна и достатъчно изчерпателна. И да видим сега. Така, нашата зрителка Магдалена е изпратила въпрос, много сериозен. Явно госпожата е компетентна по въпроса и се информирала. Така, въпрос. Изпитванията, които показват, че нито ваксината ММР, нито тиомерсават причиняват аутизъм, достатъчно чувствителни ли са, за да засекат проблема при малък брой на децата? Благодаря, госпожо, за вашия въпрос. Той е изключително интересен и наистина е много важен, защото може би
Доста хора си го задават, тъй като, разбира се, в Европа и в нашата страна в частност, броят на децата не е толкова голям. И може би някой би могъл да си помисли, че резултатите не са достоверни. Но искам да кажа, че изпитванията, които показват, че нито ваксината ММР, нито тиомерсалът причиняват аутизъм, се наричат епидемиологични проучвания. И тези проучвания са изключително чувствителни. Така, например, епидемиологичните проучвания са показали, че ваксината срещу грип и по-точно срещу свински грип, използвана в САЩ през 1976 година, причинявала един вид парализа, наречена синдром на Гилен-Баре, при един на всеки 100 000 имунизирани. Около един на всеки 100 деца в САЩ са с диагноза разстройство от аутистичния спектър. Дори ако ваксините причиняват аутизъм само при 1% от децата с поставена диагноза аутизъм, проблемът ще е лесно да бъде засечен при точно тези епидемиологични проучвания. Всички доказателства сочат, че ваксините не водят до аутизъм, така че забавяне или пропускане на ваксини няма да намали риска от него. Те само биха удължили период от време, през който децата са изложени на риск от прихващане на болести, които биха могли да бъдат предотвратени. И тук има още един въпрос на нашия зрител Новаков. Защо има живак във ваксините? Може би не се спрях конкретно на този въпрос. Благодаря за него. Тук е момента да обясня по-подробно защо всъщност се е наложило използването и защо още се налага този разговор, който се водя сега с вас и въобще в света, световните дебати. Това се е наложило поради факта, че някои дози препарати от противогрипната ваксина се съдържат живак като консервант. Консервантите предотвратяват бактериалното замърсяване на ваксините. В началото на 20 век повечето ваксини били опаковани в флакони с много дози за многократна употреба. Лекарите или медицинските сестри, като изтегляли еднократната доза, която им е нужна, прибирали флакона в хладилника с цел в последствие да се използва отново. Това обаче довеждало понякога за замърсяване на ваксината с бактерии или с други вещества, което пък от своя страна предизвиквало абцеси на мястото на инжектирането на ваксината, на кръвни инфекции и някои от тези случаи били много тежки, дори с фатален край. Ето защо се налагало в флаконите за многократна употреба да се слагат вещества, които да ги запазват чисти, докато те се използват окончателно. Консервантите, които в началото били поставени през 1930 година, те решили този проблем. Най-често използваният консервант тогава е бил тиомерсала. Това е съединение съдържащо, както казах, 49,6% живак. Броят на използваните ваксини се увеличавал, а с него и количеството тиомерсал, което децата получавали. През втората половина на 90-те години Американската академия по педиатрия и службата за обществено здраве дали инструкции живака да бъде отстранен от ваксините, за да станат те по-безопасни. Няма данни, които да доказват, че тиомерсалът уврежда здравето, но те предпочели да не се рискува и да бъде изтеглена тази съставка от ваксините, за да няма излишни рискове, разбира се. Но, за съжаление, предпазливостта им разтревожила обществото, родителите, които започнали да се задават въпроси, дали живакът във ваксините ни причинява леки признаци на отравяне с живак или аутизъм и така нататък. И с оглед успокояване на общественото мнение, учените са извършили няколко мащабни проучвания, всички от които доказали, че тиомерсалът в количествата, съдържащи се във ваксините, не е увредил ничие здраве. Нека добавим и това,
че живакът е природен елемент, който се среща в земната кора, въздуха, почвата и водата, както казах преди малко, и всички ние сме изложени на неговото постоянно въздействие. Бебетата, които биват преимуществено кърмени, поглъщат, както пак споменах преди малко, два пъти повече живак от количеството, съдържащо се, така както казах, в някои от ваксините. Днес кърмените бебета приемат около 15 пъти повече живак от майченото мляко, отколкото той се съдържа, например, в противогрипната ваксина. Тук искам да отбележа, че макар минималните количества живак в противогрипната ваксина, тя е само препоръчителна, по желание се поставя, докато във всички други ваксини, които са задължителни, които се поставят по имунизационен календар на децата, в нито една от тях няма живак. За това съм говорила в една от предишните си лекции, която се казва какво съдържат ваксините. Там съм разгледала абсолютно конкретно и детайлно състава на всяка една от тях. С това, тъй като няма повече въпроси, искам да завършим днешната презентация, да ви пожелая приятна вечер, да бъдете здрави и до нови срещи!